Добре, дошли в следващият а, епизод от A Minecraft Survival. Първо, преди да почнем да правим каквото и да е било, трябва да ви благодаря за подкрепата на предишният епизод. За по-малко ден има над 3000 лайка и една камара коментари, които успях да прочета по-голямата част, но ако някой съм пропуснал, сори мотори, затова благодаря за тази подкрепа и ще е яко, ако нали, не спира. Примерно, му оставете лайк, че сега не просто много често лайкове, ама като проса лайкове, поне си заслужават. че пръснете един тежък лайк. Мръснишки долен лайк на това видео. И <coughs> таковато. Второто нещо е, че в момента в Озон течат яко намаления. Намаления, които ще продължат до 14 януари. И с промокод пакта тире коледа, вие може да получите още 3% намаление. Има линк, че долу в описанието, може да разгледате, има яко намалени неща. Също така може да преордърнете нашата нова книга от Озон с промокод ПАКТА за 10% намаление и безплатна доставка. Ще започнем да развиваме ета част на селото. Понеже е там има много водници, много постарени неща. Има село, има това, има това, има, това, има, това, има такова замъци неща. А тук е Бедно. Тук е много бедно. И идеята ми е тази горичка тук да я съживим. Като идеята за тази гора е... А, понеже е с гора, малко ще е тегаво, между другото. Но идеята ми е следната. Искам да направя... Не знам в кой филм беше. Не, не може. А, мишката е някаква бърза. Не мога да се сете в кой филм беше, но имаше един филм, в който а, имаше едно село, кое, което беше направено в гора и самите къщи бяха и така на дърветата. Имаше удници помежду дърветата, някакви мощчета и... <coughs> Майко тия ендърмени тук са откинали всичко, където има за откиване. Имаше някакви мощчета, такива въжета, които... Ходят нали по тях и, и така запредвижват по дорите къщи. И това ми е идеята за това място. А, но има няколко проблема. Проблем номер едно. Всъщност, това е един проблем. Проблемът е, че тия дървета не стават за това, което аз си представям. И май ще се наложи. Да. Май ще се наложи да изкопая, в случая да отсеча всяко едно от тия дървета и да построя на ново. Обаче искам да... То пък нямам такова... Абе, ще почнем от тук. Това има силк тъч? Сега видиш. Ще почнем от тук. А -а -а -а. Искам дърво, което да е... Е Еко... като... Не знам, като... като е това високо. Обаче... Абе, искам тайга. Нали имаше е такъв байом тайга, в който пак е така спрус гора, обаче от тия грамадните деца са две на две прус дървета. И не кои да е ти приличат на... А, ето го! Е, Ет това е дърво искам. Е там, чакай това тим да го видим. Между другото може да се пува. Как пуваш, бе? Я, риби! А, чакай, някой ми каза, че мога да... Жуц! Риба в кофа! Ай, ай, ой, чакай. Как? Копра? бъкета в <къх> сьомга. <къх> риба в кофа. Какво мога да пратя? риба в кофа? Някой беше написал на предишния клип буквално роман за новите неща, които са добавени. И имаше супер много неща, които видях, обаче не запомних много от тях. Но това беше едното, че мога фащам риба в кофа, което е много яко. А, но да, така, малко се поръсех. Сега, е такива да дървета ми трябва. Ето като това, ето като това, ето като това. Не ти те прича а е такива. И сега, по-лесно ще да ги нали, поникнем. Не да, да ги трябва да ги история едно по едно, а да ги такова, да, да, ги посадим, да ги поникнем, забравих думата за посаждане. Обаче, трябва да го направим по такъв начин, че да изглежда естествено, а не че нали аз съм го направил. Тоест .е. да, да, изглежда като естествена гора. И това ще е трудната част. Вече тях като ги направим, къщите тия неща ще бъдат доста такива семпли. <coughs> а, няма са кой знае какви но като са много, идеята е да бъдат много и като са много, трябва да изглежда някакво яко, ще видим. Ето е тия неща ми трябват. А... <съща> Тук някъде е има ли... Аха, Добре, така. Ами аз ще подсека малко дървета и ще се видим след малко. Това между другото няма да е целият клип. Няма да правим само това. Ще започнем тая гора, за която ви говоря и след като се насече на дървета, отиваме на лов за таковата. Аре да бе, кажи го, как се казваше, не харпун. Тризъбец бе, тризъбец. Лов за тризъбец, чух лошо нещо. Ето го, лошото нещо. Умри от солбе. Това е едното нещо. Другото нещо, свърших с по-малко досадната работа. угризах цялата гора. Сега остава другата, наистина вече, досадна работа. Но първо, понеже някои хора питат основно две неща. Едното е, кога нали ще има download за света, линк <coughs> за сваляне на света, защото преди, понеже на всеки, не помня, мисля, че беше на всеки кръгъл епизод, т.е. на 10 на 20 на 30, пускаха download link. Update-ът. Download link за сваляне на този свят. И сега не знам дали ще бъде така. Ще видим. Дали, линк за сваляне ще има. Все някога, предполагам. Ама кога, къде, как, защо? Не знам. Ще го измислим. И другото нещо е, някои хора питат за камера. А, камера на Майнкрафт клиповете по принцип никога не е имало и най-вероятно никога няма да има. А, защо? Защото така, това е. Просто на тези клипове няма да има камера. Ако искате да ми гледате грозната глава, има пределно много клипове, където може да го правите това. Но, сега, да продължим тук по план. Планът е следния. Чува си, това да го изкопая ли? Коледо е дори то поне

Чакай, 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 чакай. А, умри от сол. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай. Чакай, чакай, чакай. Това са всички дървата не мога да се А как мога да го върна в обратна лудница? Мога ли да? В ренджър превърни Стани, Чакай, това дори да го знаят, Аз, докато сеча да дървата, чувам някаква удница, е така се чува, е. И то било това. Я това много добри! Това са всички удници или мога да се прави. Предполагам. Чакай, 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 чаки. чаки, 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 чаки. А... А... Я! Въй, това за корен и колко ще е яко а, у, и, Ама така, малко, малко ми е странно А, така малко е изгнил дървото Я, я, я Много добре а, Искам да видя на На черното дърво как е Мари черно дърво някъде Уф. Тъл, пикам на му стати. Нямам черно дърво тук я. Това е много найс. Добре, ето нещо ново научихме днес. А, така, сега. Следва по-досадната част а, от нашата задача. тук се чува та Абе, за сега няма да я махаме тази парина. Обаче, теб ще те изрина, да. Ти ще бъдеш тежко изринат. Е така, с моята добра лопатка така. Трябва да го изринем това. Сега, трябва да посадим <посъдим> дървета. <съдим> Обаче проблемата е следния. Не е всеки път ще са падат тия дървета, което искам аз. Което означава, че... Я чакай, тук става ли някво? Да, това, това го знаем. Това го знае всяко хлапе. А това, другото, много добре е с дърветата. А, а, това с камъните става ли? Добре, да, добре. Това е после. Така. А, трябва да промени нещо. Примерно да ще бъде ей тук. Ага. Сега. Преди имаше една тежка фатка. А която. Не знам дали все още работи. Сега ще разберем. Френджер, превърни ме! Аре, бе. Пат спешо. Пуще бита. Аре, мореца. Аре, бе. Вземи, ме, Умир от сол, Добре. Може и да не работи. Чакай. Е... Яо, икотова! Дале, това ста. Ако всичките са подобни, такива ще много отбър. Яо! Сопол! А не, падзо! Вуй! Чакай, чакай, чакай! Чакай, чакай! Как се правеше корс като шдърт? Вуй! Пучам! Удница! Искам да игра на игри! А, така. А, така, от. дай ми два такива така туша. Как беше сега това? Така, така. Така, yeah. а, тва, откуда, така. Я! А... Вай. Това откога кога така пуска такива лудници? О, Саски. О, О, Наруто. О, нани! Къде.. Къде ти е коня бе. А ето, стана... Аз го счупих, тапанар и счупих го с ръка. Ха. Това... Разраства ли се? Май се разраства. Добре. Имаме един изродски дърво. Така. А, примерно следващия... Уф. Следващия ще бъде. Искам да го направя така, че да не е изпардяно, да, да е симетрично или да, да се лечи, че съм го права сама. Много добре! Така. Умри от сол. Топ-пик. Свърши ми лудницата. Добре. Е, това е идеята. Поставяме такива. <съща> Поставяме. Посаждаме такива лудници и после правим тежки кащи, мини каштички. така после ще ги жут, ще ги свържем и ще станем много добре. А, а сега, чакай, че се превъзбудих. А, трябва ми една така удница. От тази удница създаваме ета екзодия и в тази екзодия слагаме наруто. Ето наруто, така. И Паре бум. Вземе коня Чочо, който не е, не е сигурно дали е коня Чочо всъщност, но да кажем, че коня Чочо взимаме го и отиваме на лов за тежък тризъбец. Тризъбец? Тризъбец. Тризъбец се казваше? Май се казваше Вече забрах. Сега, идеята на тия лудници е, че Опа. <coughs> от това, което аз прочетох а и от това, което хората ми казват е, че когато Водно зомби. Очевидно има вече водни зомбита, което е малко... Ай, не умирай от, от смърт. Има водни зомбита. Когато... А водно зомби се спални... Ай, за малко. Маше, е лава. Има шанс да се спалне с такъв тризъбец. Зомбито. И като го убиеш, не знам дали 100% ти го пуска или има шанс просто да го пусне. Но ако си спомням добре, а аз не си спомням по принцип добре, насам някъде имаше океан. Така че ще се опитам да намеря тежкия океан и да се надявам, че ще ми се спавне на май. Това беше по-бързо, колкото си мислех. А, що така робаква баква, какво става? Така, в океан сме, става вечер. Така, чакайте да си заровя коньова, да не ми изб... избяга коня. А, така, ева тук, бе, виж как бяга. Влазай тук вътре да спиш, майка. Тук ще спиш, чакайте да си го маркирам, да не си го загубя. А, така, сега, това трябва да е окен, нали?

Що нямаш гега? Къде ти е гегата? Чакай, това океан ли Това е пустиня, бе. А, Хъскове, не. <съпълзвър> Обаче, ако го накарам да се отдави, не знам дали ще се спалне с таковата. Я, о, супер, народ, ово. Ей, вашата кожа. Абе. Не, честно... Чек, тия са хак! Виж го! Как се стори с тайгра?! Вой, вой, Вой! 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 ай Ай, ай! Повече никога да не го правим този номер... Риба! Юц! Утеч! Сега... Искам зомби. уай, си... Риба! Оу! Чакай, чакай, дишай бе, Забравих, че се диша под вода. Така е, не се диша под вода. А, ха. Добре. Това ще е по-трудно, отколкото си мислех. Някак си трябва да обиколя. А, е, плувам ли? Я! Глед как се фъргам с пара плувам. Добре. Ами. Виждам октоподи, медузи. Ама, няма зомбита. Я, Делфини Кусманяки Кус. Те са агресивни, май. Щил кафе и изрут! Е, говеро! Се о, о, ли? О, зомбаки Кусманяки Кус. Наритеш на бой. Я! Какво ми скиптиш, бе? там видях тък... Чакай, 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 чакай. Аре, не дей, бе. Куста е! Побеждавай! Е! Станах моторница! Куста не Искам пак така! Къде отиде, делфин и кусманяк и кус? Мога ли да, да язда делфин? Я, искам да язда делфин. Видях едно зомби, ама. Къде отиде? Как ма качи на. Имам все още риба в кофа. Как ма качи тост? Така е! Искам пак. Ей, кои сте вие? Това пиранхи Туш Туш Между другото нещо яко, дето ме кефи Ке са го направили Айтемите във водата вече изплуват отгоре Което е много добре А, Делфини Косманяк е косето го Ева тука Ева пак ме качи О, той ми дава някакъв спид Грейс? What? Ставам някакъв от нещастен във водата, като съм до него Ей, Я веда! Това е брутално! Оп, имаш ли? Нямаш. И ти нямаш. Добре, значи според Уикито... Шанса да се спауне... ...зомби с три зъбец... ...не е нещо от сорта на 14%... ...което не е никак... ...никак много. С му да късмет е по-скоро 4%. Така че, за съжаление, май този епизод няма да имаме Тризабец. Но пък... А... Яздик Дофин. Ага, е. Я! Yeah! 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 Това е да се направи някаква лудница да... Някаква, не знам, мини игра, някаква лудница така да, да пуска постоянно такъв Грейс. И да се фъргам яко във водата. Това е брутално някой. Искам пак. Няма ли зомбаки с маняки с... А... Исках тризобец. Опа. Нека в хатуш има тук. Има ще треземец, бе. А това е обикновено зомби. То са дави май? Не, ми ще спиш майка. А... Къде отиде дълфина, бе? Замина си. Еми, код на картинката, това е. Ще се давиш, ли? Я видим като се удави, какво ще стане. Опа! Няма. Тризамец. Добре. Ще обиколюваме тук финално. И ако няма, ще трябва да се върнем пак по някой път. Доколкото разбрах, единственият начин да се вземе... Няма. Да се вземе този е, нали, от зомбита. Не може да се крафтне за сега. Майко мила, тук ще се мре много мръснички. Опа! Дай един диск, бе! Туш! Е! Ей! Е. То се. Мах се тук, ще Я! Те те се сипа във всеки един възможен момент. А... Нещо ме не гони. Така, еми, явно до тук си казваме гъга. То става и ден, така че няма, кой... няма да се спалне нищо повече от тук нататък. Опа! Той е. Отдави ли съм но Научи се да пуваш. Жалко. Толкова с голямо я Глупо зомби, но може да се спауне. Еми, добре. Кот тако. Израем си коня, прибираме се в кащи и а, вие... Ако не, не, ви мързи, едно лайкче, сабскрайбче, това това и И да, ще ме бият, така че довиждам.